Оги, смело, Оги! Смело! Опа, участвай! Браво! Ивчо, това пърсата вътре, бе, Ивчо! Мана, по-добър контрол, мана! Браво! Мотне се стана, гледай! Отстъпвай! Браво, Гади! Иван, голи, Стивън! Дай, Валка! Валка, скоро, скоро! Излени вътре! Браво, браво! Ставай, Стоянски, ставай, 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 мойто уче! Ставай, голи, Стояне! Чека, прибирай! Събери! Браво, Стиви! Иво, събери към Цецо! Добре, добре, браво, Били! Браво! Стояне, добре, ти! Дай, влез! Роби! Мини отпред, вали от дясно, мечо ляво. Ама играй сега, бе, ей! После ти кава. Ще миниш от дясно, Валка. Добре, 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 добре! Браво, Вили! Абе, папи, не през центъра, бе, папи! Браво, Алекс! Показвай, Гади! Нареждай! Браво! Добре! Айде, хубав удар, можеш по-добър удар! Дай тялото напред! Сега не! Отпочи какъв след топката! Какъв да следва топката, това ли ще стане? Браво, Вили! Браво, Стиви! Влез на вътре! Няма да го пази тук! Влез на вътре, като Стива! Влез, влез, влез! Не знам, топки ли правят кръчето? Айде, бързи така, готови, готови, готови за топката! Браво! Пепка, аре бе, Пепи, влез на вътре, бе, момче! Казват ми нещо! Ради, ради, тази дупка не може да оставаш там, ради! Или на притъга не голям. Спокойно, Денка, спокойно. Добре, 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 добре. Иван, добре, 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 Стиви, тръгвай! Стой, стой, нареждай, нареждай! Имаш свободни кога, хай да върви! Гади, показвай, гади! Алексче! Петима на двама сме, Алекс! Петима на двама сме в тази ситуация, моето момче! Единственото, което трябва да правиш, е да дигнеш главата! Няма нищо, хайде другия път, че стане! Е в хубав паз, бе. Браво, Цеци! Имаш! Браво! Сам! Чуд, бе! Чуд! Браво! Айде, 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 взимай я! Господи, Агари! Браво, Агари! Браво, Агари! Мари, топка! Дай, бе, дай, бе, дай, че то не е обиколи целия стадион. Остави една като вратата там. Айде, айде! Стоби!
Ваше. Кръстев, къде си, Кръстев? В средата няма никой, Кръстев! Ай, много лесно, ей! Абе, не се изхвърли, бе, Ивчо! Добре, мотец, добре, мотец! Ей, Ивчо! Не си изхвърли, отстъпвай! Браво! Не хочу. Стояне, браво, Стояне! Не, един удар към тато сенто на руки. Те не е. Ти ли влезе? Не влезе? Същи. Тук е за кого. Оги по-напоето дълга топка да пиде ти. Готови! Те. Наше, наше! Ето, ето! Той има топка, бе. Айде, ти ви пригоди на топка. Валя, обърни се, Валя! Влез към Ивчо! Не всички там, бе, Пепи! Багава от те. Абе! Добре, добре, Тима, добре! Браво, Стояне! Браво, Стиван! Браво, Залея, как! Добре, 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 браво, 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 че! Кръстев, ела! Е, бързи, как трябва да стои с топката мана! Моте, виж къде ще е даба. Кой се е отвърнал? Всички си се преместили, само ти стоиш далече. Валя, ти се пъсни, Валя. Един за среща, Терита. Браво, Стиван. Стъпай, Цецо, стъпай, стъпай, Цецо. Папи готов. Браво, е. Взявеш? Сега! Бе, зима! Ама не обича нищо. Само натичаш. Бяло, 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 хайде гади на сото гади, хайде гади! Ники, той е по-пречетло, стана ми страх на халпо линия. Алло! Искаш да го изтрепнати, какво? Абе, бих ти му на тези даде, какво се скрил? Бъди! Е, това е! Е, точно! Браво, момче! Браво, момче! Стиви, показай, Стиви! Ибак, готов! Айде, искам да я задържиш тази топка, не я пускай! Трябва да я обладеш, трябва да я задържи, бе! Много добре, добре, бе. Айде, Пепи, играеш халф, ей! Ради, Саше, виж па дупка! Айде, ради! Ей! Към нея, мана! Браво, мана! Браво, Стиван! Запази я! Айде, грабай! Браво, Стиван! Браво, Стиван! Браво, Стиван!
Стиви, Стиви, това не е твоя работа, да хвърляш тук, като чуете ти. Валю! Валка, гледай, чуй, ти пиш пак същата работа. Тръгваш един на един, спираш. Айде, бери се, бери се малко. Дай напред топката, бе. Папка. Браво, Стояне. Давай, Саше. Навътре.